Хора, много ви благодаря за вашата помощ. Нашия канал достигна до 50 последователя. Много ви благодаря. Това дори е повече за нас. Вече мога да отключа и потока на живо. Много ви благодаря. Вече телефонът ми вместо максималното пък да бъде 60 секунди, вече е 180 секунди. Или по-точно 3 минути. Много ви благодаря, хора. Сега нека се мъчим. Сега нека да се мъча да правя все по-хубави и по-хубави видеоклипове, за да достигнем до 100 абоната. Много ви благодаря. Казвам го от мен за вас. За всички абонирани в YouTube. Благодаря ви, хора. Отивам да пия вода и продължаваме. Пинах вода. Но това не означава, че свършваме. Има още. Както виждате, съм сред една хубава детска площадка в една полянка, намираща се в Драговищица, за тези, които не знаят. Но за сега много ви благодаря. Това е най-важното за мен днес, този канал. Много ви благодаря. Ето. Няма да ми се сърдите, нали? Добре. Щом няма да ми се сърдите, значи продължавам да качвам все по-хубави видеоклипа. И наистина ще се приема да го направя. Това, което слушате, не е по-важно. По-важно е това, дето ви го казвам аз. За вас. И заради това съм си пожелала да дойда тук с баща ми. Той ме докара до тук. Едно лятно време. Едно село, както казах преди малко, наречено Драговищица. Полянката се намира в Драговищица. Показвам ви я за втори път. За довиждане, така ли, че имам още, да си имам поне още 20 секунди. Да. А ви пожелавам на вас да се абонирате за каналът ми и естествено най-важното, да сте живи и здрави. Благодаря ви от сърце и нека се опитаме да достигнем до 100 абонати, нали? Хайде, чао!